И какво ста хора, аз съм Вършлав, вие да споредното видео в моя канал. Днес сме с едно видео, което съм сигурен, че всички от вас супер много са очаквали, тъй като излезна новият евент в Brawl Stars, именно SpongeBob евентът. И естествено се появиха някакви pay to win оферточки. Тук за 10 000 някакви пари получаваме, някакви боксове, някакви някакви бургери, лате, някакви скинове, някакви пинове, някакви стар дропове и какво ли не. Тук има някакви супер пауъри, човек, дето ще получаваме сега и ще тестваме от това видео. И естествено тези неща си струват доста пари и благодаря ви, супер сел, защото това е рай за мен. Погледнете за какво ни стана въпрос. Тук е някакви кръсти кеш. Тук е някакви банкноти, ще трябва сега да си купим някакви кинти, някакви нов, някаква нова валута, която ще използваме сега да си купим тия работи. Та виждаме. Просто погледнете. Просто погледнете, тук ще бъдат похарчени изключително много пари. Защото всъщност така като гледам за 250 джема, за 350 джема, за 600 джема, за 929 джема, 50 хиляди. 50 хиляди ще получим тук, в момента имаме 500 джема. И още трябва да похарчим 220 лева, за да купим тези 2000 джема и да похарчим съответно тези джемове за тези банкноти, да покупуваме малко нещица и да попейтовиме също така. Доста е вероятно да влезна в акаунта на един от вас и да купя всичките тези неща. И единственото условие, за да може да влезна в акаунта и да похарча 220 лева и да купя всички тези банкноти и да отварям от вашия акаунт, е просто да сте абонирани за канала и да цъкнете на първият линк долу в описанието, където ще ви даде в Google Play или в App Store, съответно от Android или от iPhone, каквото сте. Трябва да изтеглите играта, която ще ви излезе, и да влезете за малко в нея и автоматично ще имате шанс да участвате в този giveaway и в много други, защото буквално излезе новия слънчек и ще подарим и този Brawl Pass 25 дена до края, но ще подарим на 10 от вас този Brawl Pass, 10 от вас, които се абонирали за канала и са изтеглили играта от първи линк долу в описанието. Така че просто не губете време и не пропускайте тази уникална възможност. Така че сега, този брой, който е в момента на 10.50, искани се на 10.50, просто ще се опитаме да го направим това на 10.50 купи, в момента обаче няма 905 купи. И имаме тук някакъв модето, не знам ли ще е много много добър за него, но това сега в момента няма абсолютно никакво значение, защото в момента тук, нека първо да вземем тия някакви фри кръсти кеш, ще получим, окей, добре, мале, много добре изглеждаче, браво. Браво на Supercell отново, нека да ги поздравим за добрата работа, наистина се чудех вече какво толкова мога да измислят. Много, като някакъв нов бро, там и до там, брат, мисля какъв евент ще направят. Но много ви продължават да ни изненадат все повече и повече, така че ако правят такива колаборации, наистина има потенциал играта още много, много дълго време да е супер игранички, супер на скипа. Тук всеки ден ще получава по 100 банкноти, брат, не ми пука, човечници. Ама толкова не ми дреме, защото аз сега ще изгърмя. Ще изгърмя повече отколкото клана ми е събрал. Повече отколкото клана ми е събрал, човече. 78 000 банкноти събрал, ние ще събраме над 100 000. Ние ще получим над 100 000 банкноти. Добре, мисля да започваме, човек. Мисля да започваме. Ще закупим първо тази офертичка за 149 джема. Ние в момента имаме 500 джема, така че нека да ги похарчим първо тези 500 джема. Бам, купуваме тази оферта и получаваме 5500 кръсти кеш. Добре, окей. Ще се разорим отново естествено от към джемовете. Мън сме събрали някакви 500 джема, брат, и вече имаме 0, но нека да видим и другите неща. Имаме 9000 блинк, 19000 пауърпоинти и 51000 голд. 51000 голд. Явно от доста време не съм пръскал голд, но сега нека да похарчим още 250 джема за тези 10 000 кръсти кеш. Получаваме ги на секундата и вече изкачваме на първа позиция на артно клана по най-ново събрана кръсти кеш, човек. Не, много добре са го напали, брат. Много добре изглеждат тия кинти, брат. Много добре изглеждат. Много се кефа, брат. Ева, просто на супер съдва. Тук ще го купуваме, има ли смисъл? Мисля, толкова неща ще излезнат изобщо, човек. То кръсти кеш, като купувам в момента, мисля, ще има ли какво друго да купувам, като се замисля? Ще има ли за какво да го похарча? Обаче, добре, сега това няма чак толкова огромно значение това нещо в момента. В момента това нещо, което има значение, е да отиваме и да похарчиме 220 лева. За да купиме останалият кръсти кеш и да видим какво може да си позволим с него, да отворим тия новите боксове, новите пари, всичко. Така че нека да похарчим сега 220 лева за тези 2000 джема. Та, джемовете нахуга в нашата сметка 2100 джема.
вече имаме в, в сметката си, така че сега е време да похарчиме тези джелове на секундата. Ние точно ги взехме, вече ги похарчим, брат. Просто уникално, добре. Реално тук по 2500 заслужава ли си 79 джела, човек? Реално... Реално май си заслужава? Май се заслужава, да, май се заслужава, но сега нека да похарчиме 349 джема, за да закупиме 15 000 кръсти кеш. Нека да го направим. 3, 2, 1, бам, човече, получаваме 15 000. Много ми интересува, ще погледнем, нали? Това се отчита в клана. Нали тия пейтонирските неща се отчитат в клана? Би трябвало, защо па да не се отчитат? Защо па да не се отчитат буквално? И накрая, когато целият клан събере... Опа, ето да, точно, отчита се, отчита си се, добре. Отчита си се накрая, когато клана събере този целият буркан. Ще получим този скин на SpongeBob, което е просто брутално, много добре се го направи. 10 джема, благодаря ви. Аз тук бате похарчих 2000 плюс джема, те ми дадоха 10. Благодаря, супер, сега наистина не знам какво ще правя с толкова много джема. Но да, просто къде в България има такива видеа, брат, и за някакъв нов вент ние пръскаме бата на секундата, купваме най-големите оферти и всичко. Къде го имат това, бе, хора? Ако не сте се абонирали за канала, не знам какво правите наистина. Мисля, не знам какво правите, абонирайте се за канала просто. Къде друга да имате такъв контент, не мога разбрава, че ние тук пръскаме на всеки евент, без изключение, човек. Излезе ли нещо, ние пръскаме кинти, брат. Излезе ли нещо, ние просто пръскаме кинти на секундата. Така че, сега харчиме 600 джема за 30 000 леа. 30 000 леа получаваме тук. Благодаря. Благодаря за тия 30к. И я вече стана най-скъпата оферта за 1000 джема. 1000 джема тук, бате. И ще получим 50 бона. 50 бона. О, я ще... Добре, тук че хвана избухва, че ще вече тук събрахме 139 000. Да, гледай, ние са вече на първо място, брат, погледнете. Погледнете, ние ставаме абсолютно недостижими до края на евента. Това е просто силата на pay to win. Това е просто силата на pay to win, човек. И съм, какво да кажа? Какво да кажа, има си предимство да сте в клана ми, защото всичките тия работи се събират доста бързо. Благодаря на това, че pay to win, човек, и събираме всичките тия работи супер бързо. Та, сега, добре, нека всъщност да погледнем тук, какво ме за 10 000 ще получим този скин на бъс, ако не се лъжа, бъс Патрик, точно така. Някакъв скин на роза, ами ще го вземе, брат, смисъл. Имаме безкрайно кръсти кеш, така че не знам какво е то, когато даже тук пише след 17 часа нови офертички. Добре, тук ще ги купуваме тия Power Meal. Power Meal тук това изглежда като детското меню в Макдоналдс, така поне изглежда на мен, така се го направи. Добре, много готино. Много готино, наистина. Сега. Това, което в момента е супер, супер важно, е да похарчим тези 1000 джема, за да получим тези 50 000 леа. И да похарчим на тези... Та също не знам, нали ще... Какво повече ще мога да купим, вече. Мисля, ние като ги купим, значи като в ефект, има ли нещо да решим? Сега ще разберем. Сега ще разберем, така че купуваме сега тези 50 000 кръсти кеш. Нека да го направим. 3, 2, 1... БАМ, брат! 50 000! 50 000! Кръсти кеш, ние превъртяхме евента, брат. Ние буквално превъртяхме евента, човече. Ние буквално превъртяхме евента, ние какво повече мога да направим. Ден едно превъртаме целият евент, какво да ви кажа повече? Какво да ви кажа повече, кръсти кеш си го получаваме и сега вече имаме 100k и бата ние тук в клана, човече. Гледайте какво се случва, бе. Погледайте какво се случва това. Вече е наполовина напълнен, а са минали 2 дни от евента. Минали са 2 дни от целият евент. А ние вече тук напълнихме, че имаме 11 000 кръсти кеш. И то аз знам, че да ви казвам какво. За какво повече ще... Мисля, че ще трябва да купаме повече да фарме кръсти кеш. Мисля, че това ще е предостатъчно за целия евент. Мисля, че това ще си абсолютно предостатъчно за целия евент. Така че нека започваме с нещо така по-ефтиничко, по-лекичко така. И да видим какво представлява този Power Meal. Дали ще ни дава някакви там джелме, мила, някакви коинс, някакви работи и само тия новите пари, които са временни. Което ще е леко неприятно, защото реално за нещо временно не знам колко си заслужава, но ако дава коинс, такива неща, които си перманентни, ще добре, нека да похарчим тези 320 лева и получаваме този Power Meal и дава тук някакъв сандвич, човек. Джели пати и бъс, имам ли тук бъс? Защото ние ще цъкаме с бъса, новия скин на бъс. И тук виждаме господин Ракот Ляо, много добре се го направи. Бата, брутална анимация, брат, ебалата, бе. Абе, ебалата. Ебалата на тия
на тия супер сил. Много добре, браво. Тук е някакви танк манк, някакви... Ще ги тестваме тяло ти, няма как, няма как човек. Няма как човече, просто ще ги тестваме тяло ти, просто няма как. Нямаме друг избор човече, нямаме друг избор. Така че сега продължаваме напред, с... Legendary Star Drop или... Добре, ще отворим първо по-ефтините неща, ще ги отваряме първо най-ефтините неща. О, някакъв спрей тук на SpongeBob, окей. И тук получаваме, Яй, пожалуй някакъв бъбъл. Патрик има тук, искам бъзбара, дай ми се бъз, има ли бъз тук? Няма бъз човек. Тук някакъв трябва бъбъл, заграна, дейни ченими са, който минава през тия лончета. Патрик видим тук, нещо изперка, тотално вате, не го слуша главата. Както го гледаме, но получаваме този бъбъл плюс някакъв спрей тук на една SpongeBob, което наистина е страхотно, но има някакви готини скинове, човек. Има някакви готини скинове тук, да може да си ги купа с кръст и кеш, наистина ще е много добре. Така че сега ще похарчим 1400, защото това е най-ефтиното в момента, което ни става, да. 1400 такива точки ще получим спрей и 3 Star Drop-а, което... Брат, какво е това, човек? Чъм болс. Получихме топки някакви. Будеш някакви енемис, така... Брат, къде е бъз, човек? Дай ми на бъз! Защо не ми даваш? А, и на мол е това, супер, на мол. Това е някакво на мол, айде мачкай. Тук планктон е това, явно на планктон нещото. И сега, продължаваме напред, епика, тук. Нека спрей, абе има ли такова модифари на тоя мап, човек? Уу, трио шоу дам, брат. Трио шоу дам, това искам да го тестам, братле. Това искам да го тестам определено. Ще тестваме трио шоу дам, човече. Тук Legendary Star Drop, тук е някакъв скин, айде ще отвориме скина. Тук някакъв скин на Роза, спрей, блинк и Power Mill. Айде да отваряме от 3800 на Леа. Похарчваме тук и получаваме някакъв ананас, човек. Къщата на спорта получаваме. И това не е нещо с най-малко брори, бе, човек. Вижте, да. Да. Само 6 брори го има това. Тук е на спонжба бата къщурката. Гледа как... Много добре са го анимирали това, човек. Много добре са го анимирали това. Евалата наистина. Просто... Не като правят нещо адекватно да го отчетем, че е къде го има това, брат, друга игра. Мобилна. Такива колаборации брутални да се правят. Еволата. Някакви готини колаборации, ще дам директно, категорично директен и директна идея за колаборации Five Nights at Freddy's, човек. Представете ли си Five Nights at Freddy's в Brawl Stars. Тук скин бата на Freddy, на Бони, на Чика и така нататък. Това ще е просто уникално, човек. Но получава сега този скин на Роза. Благодарим за този скин на Роза. И 2000 блинк, които... Окей, окей, смисъл 2000 блинк, които и да. Някакъв спрей получаваме тук сега. Така, сега. Време е за Legendary Star Drop. И тук реално като изкупваме всичко и да... Ще трябва да чакваме бата по 2 дена, брат. Стига, бе. Стига, бе, човек. Стига. Абе, кое е на бъз? Кое е на бъз? Не моли да видя кое е на бъз, човече. Не моли да разберем да видя кое е на бъз, бе, брат. Добре, трябва ми още 3. 3 неща ни трябва. Няма да получим. Добре, сега така, отваряме тук сега тези кутийки. 3010 кеш. Плащаме и получаваме на... Брат, аре бе! О, на Пайпър! На Пайпър, това ми че трошеше стени. Вата, вижте го себе, просто... Как гледа, брат, не бе. О, брутално, чек. Пайпър като ще троше стени сега, мале. Добре, добре. Това е много добре. И Legendary Star Drop на годността си, да видим. Някакъв скин, нещо ще светна ни... 500 кг. Това е. Това ни е достатъчно, за да стигнем до следващото ниво. Много добре. Много добре, супер. Лека полекичка. Получаваме тук някаква червена емотиконка. Така че това е много, много готино. Естествено няма да я използвам, тъй като аз имам най-добрата емотиконка. Най-доброто лого в цялата игра. Най-доброто лого в цялата игра за Бога, човече. За Бога, смисъл. За какво ми да използвам буквално някакъв такъв. Опа, тук имаме сега скин на Патрик, човек. Един от главните герои. Кутия, Player Icon, 10 Star Drop-а и Legendary Star Drop. Ще похарчим 10 000 сега. Струва ми се, че с какви други скинове. Сепията е в паса, SpongeBob-а е в клана, Патрик е тук сега. Остават господин Рак и Планктон, и това, и как беше това катари? Санди ли беше? Как се казваше, човек? Да. Той са, ако всеки такъв скин струва по 10 000, добре. Окей, ще си ставаме пак с поне 50 000 потенциално струват. Повече, ама съм няма, че Патрик си с главните герои, що му струват от 10 000, даже другите му струват и по-малко, така че нека сега да го получим този бъд, но
Тук е някакви пинове, някакви много, много, много неща. Купуваме го сега на секундата. Получаваме тук шпатулата на SpongeBob и... О, на бъс най-сетне, брат! Най-сетне получаваме бъс. И... О, и новия броър тук, виждате ли го? Виждате ли новия броър? Обаче той още не е излезнал и затова не го виждаме. Но пък си, в свети си и така лекичко. Можем да забележим, че това си едно ебро, което забраха се каша, но беше брутален, ще го тестваме, нямам търпение. Бъс. И аз също ще го подаря и на един от абонатите ми, Нойвор. Така че просто се абонирайте за канала, получаваме този скин на Бъс Патрик. Изглежда просто брутално, човече, вау. Много добре анимирано, братле. Много добре анимирано, сега ще имаме и 10 стар дропа и един легендари стар дроп, така че нека да ги повътваряме те. Сега тук четвъртия стар дроп е това. Петия стар дроп. Аре, брат, и ако имаше мегабоксове, сега мегабоксове да получаваме, ще да е готин. Но може би така ще е по-добре, може би така ще е по-добре. Да видим тук, епик, мепик. Нищичко. Legendary Star Power, пак го отварям с носа си. Видиме Star Power на Frank. Брат, 1300 хилт получава, е майконичка! Това направо го спасява. 1300 хилт и изкупихме абсолютно всичко, което се намира в шопът. Много добре и само и това не събрахме някаква сода тук. Сета, брат, сета. Събрахме тук някакви бургери, мургери. Много добре, много добре. И сега е време да тестваме това като мутациите, човек. Мале, брат, тук мутациите сме получили. Мутацията на Мол. Мутацията на Мол, брат, това искам да го използвам, чек, но всъщност с кое да започнем? Къде е бъза? Къде е бъза първото, което е? Бъза, ето го бъза. И а къде е новото му скинче, брат? Ето го, Бъз Патрик. Бъз Патрик, слагаме го. И имаме Бъз Патрик, добре. Много добре. И нека направо си му сложим едното от емотиконщата. Къде му е новото емотиконче? Тук си не си получи така. Къде му? Ето го. Ето го на Патрик емотиконщата, добре. Много добре. Дали да пробваме трио шоу? Айде ще пробваме трио шоу да с Мол. Знам, че супер много рискувам сега така. Но искам просто да тествам новите неща, човек. Искам да просто да тествам новите абилитита. У 12 играча. Тоест 4 отбора по 3 или така, как ще бъде, някакво друго да е. Мале, 3 уши от дамара, ти от ли си, бе? Ни се... О, мале, ние сме два моловци. Две мота. О, новия мап, брат, новия мап, човече. Новия мап, брутален. Новият мап, просто брутален, нашия просто умря. Нашият просто му пръснаха тиквата, брат. Брат, не, ме, сега ще ни притискат бат от 15 000 страни, нали? Сега ще ни притискат от 15 000 страни. Тук това ще е много напечено. Това ще е изключително напечено. Пляс, като не иска някаква примамка, не тая трябва. Тая трябва да печелиме, брат, това дава ли купи между другото? Това дали ще дава купи? Защото ако това дава купи, това потенциално ни бута до 1000. Мятаме се тук. Бата и печелиме играта. Мале, плиз, давай купи. Давай купи, плиз. Yes! 7 купи хора, what? Това ще щупа, брат, защо няма плея ген? Това беше перфектният отбор, човече. Това беше перфектният отбор, брат. Нищо. Нищо. А какво реално прави супер? Ами аз така и не разбрах какво прави. Enemies, учам, бол, giving you. Че, какво? Не разбрах, но много майк, по-бързо стигат стрелите, какво? Не го прочитам внимателно. Нямаме време обаче да губим. Да прочитаме ще внимателно. По-добре на практика да научим какво е. Така сега. Брат, не знам. Напрегнат съм хора, напрегнат съм, не знам. Дали ще бъде това потенциал да направим 1000 купи мол, спечелихме игра и дава купи хора, дава купи. Това е много ключово. Това е изключително ключово наистина. Бам, бам, майко, трошихме боксовете за една секундичка. Ние строшихме бата тук всичко за една секундичка, брат. От като има някакви кръсти... О, ние сме GG's, брат. Страхотно. Ще се подо... Да, първата игра явно са били някакви ботове, брат. Е така да ни заложат, че ще е лесно. Това ли се получи? Така ли стана? Май така стана. Подлъгахме се тук, човек. Подлъгахме се, май. Много по-като с някакви супери, брат. Да, тук май това си... Не знам. Не съм много убеден между другото. Нашите не трябва толкова бързо да бързат да умират, човек. И тук има ли респауване, също е много интересно. Тук може и да няма респауване. Доста е възможно между другото да няма респауване тук.
Това е Пайпер Кавата, явно не си е взел супер опа, то са по-късашен и хило, брат, това е скандално! Скандално добро е това! Браво, бе, момчета, браво, бе, май, 100 поко, брат, ще ги къртиме, човек! Бам, айде мачкай, бе! Машини, машини! Не е така някакво комбо, брат, ако си напаснем и някакво ни спре. Той цъка с новите супери, Колта цъка с новите супери. Така че в момента просто трябва да доминираме мапа, човек. Трябва в момента просто да доминираме скапания мап, брат. Ой. А хубавата е, че аз нищо не правя тази игра. И нашите печелят много добре. Нашите къртат. О, точно ги похвалих и всичко умря. Внимайте, мишки. Ей, мишок. Не! Не се разпаунват, наистина! Наистина! What? Чакай, какво? Защото пише тиммейт, че са дефитнати, човек, не знам. Мислих си, че не се разпаунват, защото така се изписа. Добре, бе. Изкъртихме го. Цак, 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 бам! Изнасяме играта, буквално. Защото ако на... Брат, Поко, стой да ме хилваш, братле. Поки, че трябва да стоиш да ме хилваш, братчето. Поки, че трябва да ме хилваш, мейт. Защото дава само по 2 джема, брат. Това не трябваше да става. Второ място ще даде купи, реално. Нали? Много добре, защото реално на Dual Showdown това не дава купи. На Dual Showdown... На средното... Топа това и не е средно място, реално. Тук второто място може би... Добре, хубаво е, че дава и то 6 купи, човек. То си дава купи като за второ място на Dual Showdown, там има една средна позиция. Тук е с един по-малко отбори. Така че, това е много изненадващо поне за мен. Че дава купи. Това е Big Double страна, супер. Това ни е потенциал, хора. Това ни е потенциал да добутаме до 1000 купи. И то с рандоми, човек. С рандоми. Що ца пък умаш добър отбор, тук добър отбор. Ма те, аз си, което с рандоми, брат? Срандамчета. Срандами го правиме. Срандами. Тук дропа по само по 2 джема, което е много добро, защото не стават някакви такива супер небалансирани игри, където всички са някакво супер... Ай, спална се там някакво лигофрен, брат. Спалнаха се двамата лигофрена, човек, това е много гнусно. Но няма да го допуснем, хора, няма да го допуснем. Бам, бам, дед. Цепи, цепи, маймунки, цепи го. Браво, бе, браво, бе, машини. Браво, бе. Браво, момчета. Айде, мачкай, бе. Това не е надеждата, хора, това не е надеждата. Тука мога да добутаме 1000 купи, брат, с мол. Даже бих казал, че в това видео мога да го направим. Не искам да избързвам, естествено, но тука вече сме плюс 6 купи. Вече сме плюс 6 купи, човек. Вече сме плюс 6 купи. Как ни заклаха, брат, това ще много нелепо, човек. Вижте, че пуска само по 2. Не, ние сме. Та игра печеме, то остана само един. А не, те се респауна хората. Коти топат, кити. Кити се метна и джити с победа. Колко купи даваше? 7, да брат, по второто място даваше 6 човек, what? Winning streak, чек, добре бе! Абе, това да купи, това е много добре, хора! Не знам, нали осъзнавате? Това е потенциал да добутаме 1000 купи с много бровари. За момента вървим добре, може да имаме късмет добре. Обаче, не знам. Не знам късмет ли имаме. Не знам, не знам. Напрегнат съм. Признавам си. То код мод ява, такъв е Кочо. Кочо не се прави на герой. Не е сега момента да се правиш на герой. Брат, как оцеля то олигофрен, бе, човек? Как оцеля то с олигофреняк? Тук са 4 отбора, това леко ме заблуди, защото си мисля, че един отбор е умрял, но да, тук си е 3 и са 4 отбора. Трябва да му свикне на това. Странно, не съм сигурен ли сега имам от 3 шоудаун, човек? Някакъв такъв специален евент да имал, където да... Да... Да са били... Да сме били 3 от човек. Но е много добре направено, браво. О, това Лили, брат, отива в кофичката за Букук. Това ще дойде при мен, защото сега съм по-изи. На по-малко съм.
Брат, откъде си спана това, човек? На, а, второ място, ние сме втори. Брат, не, не, хора, хора, хора. Дали можем това видео да бутаме 1000 купи, човек? Дали можем? Хора, 926 купи с мол. 926 купи с мол, човек. Ние се представя на много добро ниво. Може би хората не са свикнали, човек. Все още на това. Ние на теория, ако кемпиме цяла игра, аз дори тук не се случва един път зоната да ни притиска. Ако на теория кемпя цяла игра, би трябвало да сме втори, човек. Поне. На теория, не знам. Това е щупено, брат. Това е щупено. Нека да не избързаме пак, може да избързаме пак, може да се срине човек и да завършим 5 пъти на четвърто място и да строшим стола. Отбой. Винаги го мата в играта. Аре бе, чек, ние не може да строшиме това. Ама айде да не ми се правиш на голямата работа, защото... Да. Бата, ние само умираме, чек, те нашите си се справят, така че... Браво на нашите. Браво. Айде нашите. Ой, тия бургери, ето, чек, много добре. Много добре си ги направили. И тук рано си кемпи, брат. Смисъл, какъв е смисъл, човек? Окей, има зона, защото просто ми направи впечатление до момента. Не ми направи впечатление... Така се развиват те игри, че впечатление не ми прави дори така. И реално трето място, ако добутаме, интересно никакви купи да, там до момента сме завършили само първи, втори, четвърти, трети не сме завършвали никога. Но трябва да сме внимателни, защото ще става приятничко. Ой, не ми харесват нещата. Да, те си стела тук, маймунки. Щяхме да се скриме точно в този храст. Не, май това с кемпенето няма да го бъде, брат. Това с кемпенето май няма да го бъде. На пича трябва ще избяга, братле. Избързахме се заключенията. Мисля, че избързахме малко се заключенията, хора. Мисля, че избързахме малко, но има потенциал със сигурност. Със сигурност има потенциал. Виж как пише? A few moments later. Това е такова във филма. То тия повечето мимчета идват точно от там. Като си замисля, май, ако не се лъжа, де. Мале, много добре са го направи това, човек. И мапа, и тук тия специалните сили, човек. И ъмбоксинга, и всичко върят много добре. Много добре. Просто е вълата, това мога да кажа само. Само това мога да кажа, човек. Тук е някаква шпатова, лети. Какво искаш да направиш, пичага? Брат, той се хилна! Какво е това, бе, човече? Айде, събрахме си супер добре. Реално може би грешката ни беше, че... Брат, Мишка, какво ми се криеш, бе? Мишката се укри. Аре, уби го, бе! Брат, той се хилва много бързо. Айде, лека мека, бе! Айде, мачкай! Пратихме го в лобито, пичагата. Не, не сме го пратили в лобито. Абе, как никой отбор не е умрял, бе, човек. Но ние в момента доминираме, в смисъл имаме... Нацепени сме на куче. Но не намираме опоненти. Ама, моите само умират ли? Какво правят моите, бе? Какво правят моите тапири? Моите тапири пак се... Прелигават. Гле, само умират, човек. Мелай се бикат мъж, бе. Гле. Значи аз съм единствения човек, дето е жив в момента. Аз ли нося пак играта? Ма може ли да спра да нося играта, аз и моите да започна да играят? И да не умират само. Да, и двамата са били умрели. Ой. Тука... GG's. GG's. Не е сигурно всъщност. Това пайпер, брат, там какво се подмята, човек? Все едно има шанс. Добре. Цак. Това трябва да е GG's. Не. Респавам се тук, пича просто ги въпна. Изнесоха им играта, така че няма да игра с тия пичове. Не съм доволен от тях. Левкам. Буквално аз те умряха 1000 пъти, човек. Аз умрях 0 пъти, така че това начава, че не са достатъчно добри. И левкам. Просто левкам, човече. И търся по-добри съборници. Въпреки слабите съборници, пак успяхме да спечелим играта, което е много добре, човек. Наистина има потенциал това. Сериозни купи сме на 75 купи, брат. Ние сме потенциал на едни. Колко? Ей, десетина победи, даже и толкова не също ще има и winning streak, така че
Просто ако играме адекватно и адекватно се разпределяме и чупиме боксовете и всичко, ми се струва, че няма какво да се обърка. Просто няма какво да се обърка, ако играем адекватен геймплей. Ако играем адекватно, аз съм и с чупен броуър, с който все още не е нърфнат. Така че... О, той играе с Сърж, братле. Той играе с капан Сърж, той няма шанс. Братлето няма скапан шанс, братле. Give up, man, give up. Просто се откажи, няма смисъл. Абе, всеки, който е умирал, ли дава по 2 джема. Независимо на колко power cube е. Ако си на 0, 2 джема ли пускаш, не съм забелязал. Това е интересно. Мишока се укрива там при приятелчетата си, може би. Да. Мишоци. Мишоци, елате ми, бе, мишоци. Но то аз съм играл с мишката, реално. Плас, GG си изи. Изи ми е, брат, изи ми е. Тук пусна едно май кристалче, така че... О, то пабо умре. Не, тръгвам си, чао. Ара, бе, човек, ауто има. Йо, мале, чай, той стрива през стени, човек. Това не беше изчислено, но сме втори. Пиперче. Пиперчето ми то. Олеле. Айде, първото място отново, бе. Мачкаме, бе. Айде, бе. Мачкай. Първо място, тия паса не искат да играят. 933 купи. И реално в началото на видеото се обърках и казах 950 купи, но май не съм се объркал. Май може би просто съм гледал бъдещето. Малко по-късно, половин час по-късно бъдещето съм гледал явно. И съм видял. Видял съм. За какво ще става на въпрос. Айде бе. О, пичо ми видя креатор логото явно. Брат, оцелих скапаната кутия, но не отчет. Това много ме дразни. Явно не са го фикснали още или пък аз нещо не разбирам. Може па и това да е, сега не го изключвам от играта. Може па аз нещо да не съм разбрал. Мога и това като възможно. Ара бе, човек, къде ми чупиш по 1500, бе? Мишок. Малък. Чопи си като хората, бе. Чопи си, бе. Ой, джи, край. Край. Пайпърката ни спасява много добре. На колко джема не мога видео, брат. На 6 ли е? Това 6 ли е? Чопиш ли пръстени, пиперче? Мисля, че мога да чопи пръстени. Не чопиш ли пръстенички, бе, пиперчок? Кажи ми, пипери. Кажи ми. Брат, аз се спамнах и ще умра на секундата, човек. Не, братчето, пайпърче, бягай, брат. Четвърто място, брат, ле. Браво, пиперче, убий го, брат, на един хит, защо, бе? Не, тук и някакво да направи, това е невъзможно. Това е абсолютно невъзможно, толкова го избегне това чек. А, наша се респавна! Ама, защо директно почва да ме цепи, чек, аз? Къде ми има имунитета, бе, брат? What? Уйник, ще лика ми не умира. И взема само 3 куби. Взема само 3 куби на трето място. Това е щупено, брат. Хора, това е щупено. Само 3 купи и не си губиш уининг стрика на трето място. Губиш единствено и само на четвъртото, ест. Хора, това е абсурдно. Ако не стигнем 1000 купи тук, не знам. Аз ще трябва да си тестира играта, човек. Това е подарък. Това е подарък от Supercell. Това е скапан подарък, брат. Аз тук ще играя нон-стоп явно сега. Тия дни. И ще трябва да пушвам много жестоко. Това 3 в 3 е подарък. Ама същински подарък. Поне според мен сам мога да греша. Може и да не съм прав. Може и някой да има друго мнение. Така е, възможно е. Но тук ги разковахме направо, а баранчока ни хилва. Браво, машинка, браво. Ти си машинка, баранчоче. Машинка си, бе. Уникален, феноменален баранчока. А то 8-бита, брат, е трагикомичен. Трагикомичен си, брат, ленце. Гива пай, крочо, гива пай. Левка и по-добре, че е тегаво. Левка и по-добре, че е тегава ситуацията. Бам! Мале добре, че някой ми беше казал на стрим, че мога да се откажа от абилитите си. И да почна плага си стрелям, нали, нормално. Евата, на който ми го каза, и това е, бате, победа. Първо място, аз нямам коментар, хора. Аз нямам скапан коментар, братле. Аз наистина нямам коментар в момента.
Джудо в момента се намираме на 11 купи от 950, брат. От 950. Това е... Това е big moment. Това е big moment, човек. Аз ако знах, че така ще дига, аз още по-рано щях да почна да цъкам, брат. Аз просто искам, нали, на видео всичко да го направя. Аз ако знаех тук вече, че аз съм всичко, ще ми е 1000 купи, братле. Майко, майко, майко. Може би обаче е заради брора ми, човек, не знам. Защото е щупен. Ако съм с някакъв друг брор, дали ще е толкова лесно, ще дигам като човек. Ако съм с Шери, съмнявам се, човек, ще дигам толкова лесно. Може би просто имаме и късмет, че и брора си е доста добър за мапа, за всичко си е много добър. Много ни нацепват обаче. Това не трябваше да се случва. Много тегъл геймплей. Колчо, ана сам бъд, ела, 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 ела. Ела, човек, разделяш ни. Правиш лошо, Колчо, правиш лошо. Лошо слуга ни правиш. Там се сбиха. А, това какво е? Лили ли беше това вече? Как се кажа това? Лола, лола, лола. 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 И меговицата трябва да я спрем. Ела тук, бе, Мек Томас, ела. Ела тук, бе. На, той зари супер, човек, лошичко. Аре, убийте мега, бе, брат! Убийте мега на супер малка, бе, човек, ще се респауне и сега. Добре, убих мега. Това ще е ключово. Ключово, ключово, хора, ключово. О, бих крол, браво, много съм добър. Много съм добър, брат, не знаеш, съм толкова добър на Brawl Stars. Опа, включи хайпара, брат, чил, чил малко е. Брат, аз бих цялото лоби, бе, човек. Колко кила направих? Обаче им се респауна топ и чагата. Мале 4 отбора, хора. Абе, тегавичко си, няма па да е чак толкова лесно. Въпрос е как минат игра. Имах имунитет и ме убиха с имунитета, човек. Добре, тук успяваме да се измъкнем много хуичко. Направим къде така да заобиколим направо. Се позициираме така в този хараст. И малко така да се поизбият и да добутваме поне до трето място. Добре, добутваме до трето място. Не, тук не ми харесва как ми притискат обаче. Тич не ми допада. Браво, бе! Мала скърта, хора! Избих цялото лоби буквално. Бам! Покото дед, покото дед, покото дед! Убийте покото! Убийте покото и там и крол и каквото е! Браво, машини! Браво, бе! Браво, бе! Тотални гигачадове! Брат, ние спечелихме скапата игра! Това праща ли на 950 купи? Не! Не, не ни праща! Една купа не ни достигна! Една купичка не ни достигна до 950! Това ще е най-неочакваното видео, признавам се, ако някой ме беше питал, ще имаме и ей толкова голям шанс, ама ей толкова голям шанс, да успеем да стигнем до 1000 купи с който и да е броуър, аз ще кажа не, човек. Аз ще кажа не. Щях да кажа no. И то категорично no. Но, браво. Браво, Supercell, браво. За този евент. Много ме радва, Supercell. Ой, брат, нищо не взехме. Тия си събраха всичко, ние нищо не направихме, нищо, ай. Кемпиме тук, брат, и се бориме за топ 4. На за топ, то ние за топ 4, брат. Ай. Гъгъ. Бат, трябва да умре, Леона, човек, това е Game Changer. Game Changing Q, брат. Game Changing Q. Тук знаят ли, че съм тук? Май не знаят. Охо, разбрах обаче. Браво, Колчо, вземаш ми протекшън и това аз бягам. Тая игра на четвърто място, нямаме избор. Просто нямаме шанс, хора. Просто шанса не съществува. Не. Погнаха ни много добре, много добра комбинация имат. Наши, ако може би ще, ако се респауне, ако добутаме на трето място, поне. Добре, може да добутаме на трето място, ако нещо се обърка. И аз ще се респауна, но аз ще си респауна, брат, аз пуш си респауна, бе, човек. Брат, бяхме на 900 и... Бяхме на една купа, човек. На една купа. И остия, брат, ние щяхме да сме на 40 купи от 1000, ако бяхме спечелили играта. Погнаха ни много зле. Брат, два кода, че за какво ще ги цъкат с кодове, човек? Просто явно някой от по-известни ютубери е качка, хора, цъкайте с код! Цъкайте с код, това е най-опи нещо на света!
И те бате... Директно го ползвам. Без да се замисля дори дали наистина е опи или не. Пляс. Окей. Тая игра би трябва да спечелим. Едно такова добро начало би трябвало достатъчно за победа. Това е много ключово. Пиперчето е дед, ние просто тролиме сървъра, брат. Ние просто тролиме сървъра. Ма ти, братленце, осъзнаваш ли, че си... Бате, защо правя глупости? Защо правя глупости? А, добре, значи за него изчака, за мен няма да изчакаш да вземеш двата джема. Браво, браво! Добре, добре. Ще си знам я за напред. Ще си знам я за напред, да не чакам. Е, много агресив, брат. О, ние са втори. Добре. Добре. А, Морти са ме убила. Браво, бе, браво, бе. Пиперче. Ние просто къртим, бро. Сега пък сме на две купи. Брат, аз знам какво кажа, само повярвам, че това е много щупано. Това е много щупано, човек, това геймотче. Имаме шанс със сигурност това било да достигнем до 1000 купи, човек. Това ще е историческо. Много хора обаче цъкат с код, брат. Явно е щупен, цъкайте с код хора, явно не знам. Щом някой известен ютубър е казал, че е опи, иначе явно е. Не знам. Не знам, те са големите разбирачи. Аз тук не знам. А, чак такъв разбирач не съм. Ой, май е толкова добре, че не ни притисна, защото... Щеше да стане доста лошичко. Тоспа. Ма ти за кой си помисли, брат? Ма ти за кой си помисли, бе? Ей, Лигльо. Ей, Лигоч. Ти имейта ни е такова. Дефни, ще да кажа. Лошо. Много лошо тази игра. А, ако може да добутаме някакси нещичко да сториме, да направиме, пляскаме го този Леон так. Не успяхме, вземе хита, сега обаче го взехме, това много зле, брат, то код, верно е щупе! Ей, брат, много се дразнаме, човек! Един път на една купа, другия път на две! Аре, беги от тука, бе! Един път на една купа, другия път на две, човек! Аре, беги! Супер досадно! Няма! Тя бяха неадекватни с отборници, човек, тя бяха наистина неадекватни. Аз трябва да бягам, че някъде се крия, брат, те там се трепат, мене не ме занимай. Пак видя Creator Loot и директно... Гивъпна от живота. Ай, тази пайпърка не може да стреля през стени, бе. Не може да чупи стени като стреляне. Не знам, не знам, може би аз нещо съм грешка. GG's. Не. Дръжте ме. А то кота кога умрява, човек, ти? Аз докато видя човек той... Брат, какви си тия хора, бе, човече, бе? Абе, бате, какви си идиоти, бе, братленце, бе? Да, пича ми флексва с емотикон за 5 лева, брат. Върчи 500 лева и тогава ми флексва, бе. Изхвърчихме половината на това в това видео, това. Бате, естествено, бе, чек, естествено, бе. Тръгваме някъде и веднага сосираме максимално бързо, бе, чек, на секундата. Ма на секундата, бе, че. На една купа оставаме така гадно да ни е, бе. На една купичка, после на две, после на половин купичка, ако искате. Да, аз знам. Както си решите, супер са, вие решавате. Тролетаме. Не, просто... Това бе, точно е толкова бързо, брат, то не е някакви... Той е нещо му има. Не, това нещо е щупен. Боснала иглата. Комица, какво от на стероиди, човек. Ма колко чай, да се стегнеш, брат, бе. Но, какво е това? Карал, Марал. Нацепен и здраво. Ай, тази котка ни хилва ли, бе? What? Котака ни хилва, брат. Това е много добре. Брат, котачо. Аре, трепете се, бе, човек.
Къде са ми останали 4 отбора? Аре, мятай топки, мятай топки, мятай топки, мятай топки. Айде. Цак, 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 цак. Добре, тази раз вземаме. Супер, езва човек, айде. Back in the game, чек, back in the game. Ой, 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 back in the... Брат, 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 брат. Вместо да се въртете, трепете. Това ако го загубите, бата ви признавам за най-големите... Йо, фейн, брат, ако так мятай се, бе, човек, мятай си и печели играта, де. Мале ти, ако ни бият човек, ще си изтрия Brawl Stars. Само то ли остана? Само Карла ли остана? То остане да го загубим това, че кара да покажем и ние само тикона за 5 лева. Защото сме много голяма тази работа. На 2 победи сме, на 9 си ни 50 купи. Според мен, ако просто има малко повече търпение, и може би просто ако си намеря, даже не биха някакви толкова нацепени съборници. Просто някакво хора, които да спазваме някаква определена тактика и някакво конкретно трил да използваме. Напишете някакво OP трил в коментарите. Напишете нещо OP. Ама обяснете защо е OP, нали? Не е тук приема бате Cold, Piper, Mole. Ама що е OP? Никой не знае. Защо OP? Искам обяснения. Не, бат, пак една такава игричка ще се завърти сега тук. Браво, шигнахме Piper, бат. Мале, то Cold е много досаден, брат! И в момента те ни изтласка, защото нашия олигофрен цъха с Шели, човече. И мене просто бе, оцелват веднъж, брат. А то Кроу отиша на другия край на мапа. Влизай в храста и ми мълчи там. Бат, аз ще се респауна. Дай да се разделим, аз тръгвам наляво, ти си стой тук. Не бе, човек, казах ти да си седиш тука, бе. Бате, как му се разклонят? Абе, човек, тук това са някакви хакове, брат. И пак четвърти. Аз не стига нямам нови, братле. Аз не стига нямам нови, играме до загуба, това не ми покоя. Това е типичното, брат. Това е най-типичното, братле. Тръгнеме и така, брат. Тръгнеме някакъв поход да направиме. Нека в пуш! Една купа, брат, това не се беше случвало до сега. На една купа, размай два колата, това е надеждата. Ма топа няма мога да цъкаме с тях, човек. Плеаген, няма мога да цъкаме. Няма мога да цъкаме Плеаген, брат. Тука пак ни разковаха, брат, направо лев към чеки. Се приключва вече. Че се нервирам. То мол мая не става, не знам. То вече е ревизът, би трябва всички да мога да го цъка, бе. Не, знай да ни вече глобал всички да го играят. Наре, бе, култаци, играйте, бе. Абе, те му се завъртат. Вижте, изкривят му шотовете. Сега разбрах защо. Или ми се струва, брат, тук си халюцинирам някакви работи. Само на мен и му се струва, му се изкривяват изстрелите на колта. Не знам. Не знам вече и аз. Не знам, оставам ги те да се бият, брат, те би трябва смешки да се оправят. Наре, бе, че, къде си 4 отбора, братле? Къде сте ми 4 отбора? Всички цъкат 100, кол, брат, той! Абе, не, хора, тук това не ми се струва, май. Не, изкривяват му се, хора, не ми се струва. Не ми се струва, изобщо не ми се струва. Ама, хич не ми струва, наистина му се изкривяват изтърлите. Моля, това 3 ушел даваше на опи, човек. Тук за един месец трябва да се възползвам максимално си дигнашки брори и всичко, човек. Да, брат, имунитета ми... При някой ги мене ме заклаха човек на секундата с имунитета ми. Цак, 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 цак. А то мога поправи, не знам победа, добре. Падат си надолу. Вие пъзва разнообразие, мога да дадите палец на горе на видеото. Няма да мога да цъпнем плеги, защото просто бяха два еднакви броура. За съжаление, че това ще е много щупено, но... Сега малко повече късмет, трябва да имаме на 2 победи сме. 2 победи и удряме 950 купи. И да видим наистина докъде може да добутаме. Дали може да направим нещичко. Да достигнем поне това от 950 купа. Ако ни потръгне шопа да достигнем 1000. И то не само с този броя. Защо пък не? Защо пък не наистина? То цъка с бъстър, брат. Човек, то нещо е прекалено бърз. Тук стават някакви филми, да, супер четвърти сме край GG's.
Ние се разделихме всички. Сега тоя пич го притискат от три страни и гледайте за какво нещо само става на въпрос. И нашия брат е някъде кемпи в храста. И се фаща за главата, нормално, аз бих се фанал за главата, ако бях на него място. Кой се въртиш, пич, кой се въртиш? Две победки. Даже и второто място ни върши работа. Ама тегавичко ще си е, няма да е лесно, момчета, няма да е лесно. Няма да е лесно. It's not gonna be easy. Паркирам се в ето храст, тука паркирам си се и... Чакам, защото гледам, че повече хора... Нямат... А не, имат супери, вече. Явно моите са някакви тотални олигофрени, само те нямат супери, брат, и цъкат на гейммод, който е с супери, човек. С някакви супери сили, брат. Гениален трябва да си, наистина. Гениален. На гейммод, който са суперите, всички имат предимство спрямо тебе, човек. И ти се мяташ тука в дълбоките води. Няма джидис, братко. Тука до трето място, ако добутаме, добре, трето място, окей. И тука място ми се просто да се далеча. И да ги остат, те да се трепат, брат. Реално, окей. Мен това ме устройва. Даже тука мисля да умра с достоинство. Или пък да умра ли с достоинство, или да... I'm done. А реално се представихме достойно, мисля, че нацепихме ми солиден демидж и сега вече сме на една единствена победка, няма да я стишат са някакви слаби. Една единствена победка, ни трябва едно второ местенце и изхвърчаме на 29-ти ранг, пореден бро раз 29-ти ранг, може нека да отбележиме. Така че, тук и тот и срано ми, че. Са окей, добре, мога да е добър геймода наистина, губиш само 3 купи на трето, на четвърто губиш окей, вече доста. На първо и второ печелиш, обаче играеш с рандами. Нека да отчетим, че играем с абсолютни рандами. Не можем да си комуникираме и да кажа, брат, не мърдни се наляво, отиди надясно. Тук ме притискате, ала, помогни, ала, бала, вземи протекшн хит или някакви такива рати. Няма такива филми тук. Брат, ей, чек си, досъм чек. Моли всеки път на една победа. Трети матч на една победа. Мале, много се отклонят. Не се отклонят на Мега Истрит. Но на колата се отклонят. И върват на зигзаг. Как, къде да се набутаме сега, за да... Не, много ми са тегави изстрелите, човек. Те буквално стрелят и оцелят всичко, без проблеми. Не, чо! Не, тук някакво направим. Брат, чето... Не, просто явно не ни е писано да стигнеме. В това видео купите. Еми. Пак стигнахме някакви купи, пак видяхме новия гейм мод, някакви нови неща. Не цъкваме с новия скин на бъс. Аре, ще цъкнем на игра с бъс, айде. Айде, от мен е една игричка за финал. С новия скин на бъс да тестваме. Все пак, нали го взехме, редно е да го тестваме. Новия скин на базака, който изглежда просто брутално, това което виждам. Просто брутално. Бруталка. И тук сте някакви балончета, брат. Не. Браво. Много готин скин, брат, много добре анимиран, много добре направен, изненадан съм. Йо, чил, мен, чил. Брат, на, приключваме за днес. Приключваме за днес, отворихме нещата, видяхме новите гейм модове, също тук джелифишинга, не могахме, но няма ми намерено игра. Трио шоудана беше най-вълнуващото нещо за мен. Получихме нова скин, похарчихме пак баякни, така че ако искате и във ваш акаунт да похарчим някакви кинти, абонирайте се за канала, хора. Кажа да, хора, аз не това е бъде с това видео, ако искате и попрацкате палеца нагоре, абонирайте се наистина за канала, за да ме подкрепите. Така че да, хора, това е с това видео, аз бях във Слав, довиждане и до следващия път.